Пътят беше дълъг, беше труден, но за сметка на това резултата е изключително удовлетворяващ. Аз като управител на този център мога да кажа, че за мен е истинска радост, че младите хора в Бургас вече ще имат свое място, където да сбъдват свои мечти и където да реализират свои проекти. Както споменах малко по-рано, до сега нашите дейности, нашия екип вече работи година и половина, винаги се случваха с помощта на други общински обекти, винаги ни приютяваха или в библиотеката, културен дом на ЕФК, в експоцентър Флора. От днес нататък всички наши събития и ваши събития ще се случват в този център. Така че нека да мечтаем смело, да мечтаем и да гледаме към звездите. А сега за мен е огромно удоволствие да дам думата на нашия кмет, господин Димитър Николов. Уважаеми отци, уважаеми господин областен управител, уважаема госпожо Теодорова, уважаеми гости от община Рейкявик, които са наши партньори на проекта, госпожо Салабашева, уважаеми гости, скъпи мои съграждани, какво да ви кажа? Един прекрасен младежки център създадахме, попаднахме в най-неподходящото време. Току-що спечелихме проекта избух на COVID-кризата. Преди да започнем да строим, започна войната, скочиха сините и фирмата се отказа. И каза, господин Мети, абсурд на тази, за тези средства да направим този младежки център. И започнаха едни преговори. Искам да благодаря на всички управляващи на Министерството на спорта, на Министерството на регионалното развитие, на образованието, които в този труден момент ми подкрепиха. И най-вече да благодаря на моя екип, които не се отказаха, а се мотивираха двойно повече и вложиха много енергия за създаването на този център. Сега, когато се запознах с заявките за ползването на младежкия център, се оказа, че те са вече повече, отколкото и самия капацитет, което е прекрасно. Тук всеки ден ще има различни творчески изяви, различни школи, различни културни формации ще се ползват. Детските градини ще го ползват, училищата в Медиорни ще го ползват, читалищата в Медиорни ще го ползват, всички млади хора в Медиорни ще могат да ползват този младежки център. И най-важното, то е подходящ и за гостуване на младежки формации от цяла Европа, защото в сградата на младежкия център има място за настаняване, няма да търсим хотели, няма да търсим места за изхранване и той самия е един автономен проект. Искам да благодаря още веднъж за всичките тези партньорства. Наближават най-светлите християнски празници прочее. И може би в такива дни е нормално хората да благодарят и да отправят поглед към Всевишния, да ни закриля, да ни подкрепя. Не случайно и нашия управител на града, неговия дом, храм му се намира на малко по-високо място от младежкия дом, така че има кой да ни пази, да ни подкрепя. Нека да бъдем живи и здрави. Предстоят и други проекти за комплекс Медиорни. Това е началото. Благодаря.